днеска с вас играем на Roblox и на паркур с заедно моята приятелка. Ако не чувате много добре, аз ще ви казвам тя какво казва. Добре, нека да започваме. Добре, хора, ние сега тръгваме тук. Полицай сам скълди тук. Да, само да казвайте, че говорим глупости, но е вярно, аз не съм дала звука за нарочно. Да, защото вижте го малко. И вие можете да влезете в играта, ама е много смутано. Да, казва се някакво... Бягаме от един полицай тук. Моята приятелка падна, но няма нищо. Чакам те спокойно, ей тук да го мина. Ей там, която е сега идва, е моята приятелка. Пред мене. Добре. Бутона. Аре бе, той що ме бута. Защото е така. Добре хора, вие не ни слушайте ние какво говорим тук. Малко можем глупости, но това си е нашето това. Добре, дойдохме сега ще ни го. Без това тук хората, които ще ни гледат, сигурно са големи. Някъде на нашата възраст. О, добре, че успях. Хора, умрях, защото ме хвана. Да, приятелката ми е умря, но ей сега ще дойде. Мен може ми ме гоня, аз не мога да чуя. Ох, успях да скача и тук много е кринч, защото. Аре бе, бейкън е. Минай, иначе ще ме събориш. Тук само бейкън има. Аре, То бейкън ме събори. О, хора, успях. Сега чакам Зари да дойде, че... Да, защото мен един бейкън ме ритна и аз паднах и пак паднах. Мен ма фана полицая. Окей. Няма нищо. Хора, чакаме аз един тук, че... Нали, някой я бутна и тя падна и сега... Ето я, виждам я. Как минава. И то полицай да ти кажа само... Да, само пърди. Аре, бекай, ако ще минаш, минай. Тебе ли ще чакам пак да ме буташ? Ние с Зари бяхме снимали, иначе още едно видео, мисля, че... Да, там как купувахме чанта, но аз нямах възможност да го едитна и нещо му стана, изгубих го. На стария ми телефон остана даже, мисля, че. Следващата вакансия ще снимаме чисто ново. Да. Но готино ще купуваме химикалки, неща, back to school edition. Да. Това ли е туалетната там? Тук сега слизаме някъде нещо като в канализацията, но не и точно канализация. Тук има лава. Ето, минаваме през някакъв. Да. И това е много дразнещо. Да, макар и. Защо тук не ги съдиниха, макар и? Зари, ти къде си? Ей, тук за теб съм. О, за малко да падна. О, тези някога се чупят. О, аз го минах, Зари, чакам тук. И аз го минах. Сега ще минаваме много. Оле, хора, вижте будлите. Будлите! Аз паднах. И умрях. Паднахме сега тук. Пак паднах, още на първото. Хора, мислете си, че съм смотана и тук. Пак паднах. Абе, не е смотана, просто тази игра е малко нереалистична и затова хората падат. Тук. Хора, тук не ни дава бутона за скачване. Добре, хора, нека да започна видеото, когато приятелката ми дойде, да видим дали сега идва. Да, дойде, окей, няма да се нужда да го спирам и да започна после. Оле, топката идва. Ай, брат. Идваш ли, Зари? Идвам. Тук да чакаме. Да. Защото тази топка като дойде... Хора, това дрехите, които сега виждате, които са оранжеви, нали, на приятелката ми, умрях. Не са нашите дрехи. Тези, нали, сме в самата игра и бягаме от полицаи, затова имаме такива ганни дрехи.
Но, например, когато играем на някаква друга игра без такива дрехи, ще можем да ви покажем аутфита ни. И друго видео, много е в една друга игра и ще ви покажем истинските неща, които носим. Да. Истинския ни аутфит. О май гад. Ясно са много хубави аватари. Да. Тук сега може да видите само аксесуарите на лицето. Моето лице не се вижда, защото всеки не вижда себе си, ама вижда другите. И това е лошото. Ей, тук има още един полицай, но чакам малко да се отдалечи. О, сега. Заради си тръгвай, айде. Добре. Беше. Биш ми. Това ще хване. Да, заради това ще хване. Бягай за... При мен е това пълзи. И я намали звука, за да те чуват по-добре. Намали звука, нали? Ако питае кой е приятелката ми, Еха, ма, хвана ма. намали звука, за да могат да те чуват и по-добре приятелите. Да, сега трябва да мина от другата страна. Тук изче. Тук сега... Изчакайте сега. Първо да го... Моля, брат. То е много бързо. Ох, минал го хора. Браво. Хора, изчакай, че чука майка ми донесе нещо тук, че съм сгрешила нещо в училище и да се го поправя преди да имам двойка. Добре, няма нищо, приятели. Тя още е малко по-малко от мене. Например, първи клас, аз съм трети клас, но това е друг въпрос. Все пак се разбираме, това е важното. Аз съм стоп играч, тук нещо ми бъгна играта. Добре, тя докато е стоп игра, ще се кача тук горе от асансьора и ще я чакаме горе. На мен ми бъгна играта и тук чакам да се оправи. Добре. Хора, аз сега ще спра видеото за малко, докато и се оправи и ще се върнем. Ох, тук вчера 10 часа не можехме да го минем. Да, дано сега да го минем бързо, ако пак не, ако аз го мина по-бързо от приятелката ми, просто пак ще спра и така видеото и ще го започнем. Там на нея беше бъгнало и затова бях го спряла. Нямаше нужда просто да чакате вие с нас и затова го спирам и го пускам. Хора, искаме малко повече да се абонирате, да имаме повече абонати, нали? Да. Моля ви се, помогнете. Аз нямам чак толкова възможност да снимам видео. Но колкото се възможно снимам, аз го минах и те чакам. Някой ден да направим среща в София. Да. Ама вече когато имаме повече абонати. Да, ако ни донесете докато около 100 абоната, нали? Да, ще е няколко. Аз го минах и сега пак ще спра видеото, за да не чакат заедно с нас. Сега се върнем, приятели. Така, приятели, минахме го и двете. Аз бях го минал, но чаках приятелката ми, както ви казах. Ето тя е зад мене тук. Изчакайте тук. Тук влизаме от тук. Не ми трябва бутона, защото там пише, че ако го натиснем, просто това, което нали, когато сложа и това, как се казваше? Стълбичките, когато ги сложа и ако натисна бутона, ще се махнат просто. Аз не искам да ми се махнат. Ще сложим стълбичките. Ей, тук, ела, къде си ти? Тук съм ви. Ей, тук трябва да ги сложиш. Ама аз трябва да го сложа по-добре. Да, гледай нагоре и го сложи така, защото отгоре ще се качваме. Дано да успея. Аз успях. Ето аз също успях да го сложа, но не знам дали ще успях да се кача и там.
Оха, Успях да се качи. аз не успях. Хора, аз не успявам нещо тук да се кача, че... Добре, хора, пак ще спрем видеото и ще се върнем, за да не ви бавим. Хайди. Да. И ей, сега ще дойде. Така, приятели, и приятелката ми го мина. Тук започваме следващото. Тук е много трудно, хора, така че духа ни някакъв вятър и просто не може да се мине. Аз го минах и те чакам. Идвам, ето не, заради трябва да ме... Хора, гледам видеото, че тук нещо не трябва да... Да, пак спираме и после пак ще дойдем спокойно. Да, Така, хора, минахме го. минахме го за 50 секундички. Тук дано да ни гонят наново, защото 2 пъти, нали, видяхте, ни гониха. Да, но мисля, че вече няма да ни гонят. Накрая само ще са... А, не, пак ще ни гонят. Има един готвач. Пак ли бе? Да, имаше още един готвач. Аз съм минавала и преди. Преди да имам YouTube канал. Хора, ако вие ни направите повече абонати, ще си направим нашия гейминг канал. Да, ще създадем още един, който там може да включим и още една наша приятелка. Арзуми. Да, Арзум се казва, но ние викаме Арзуми. Ако Така. имената ни са малко странни, защото ние все пак, нали, турски са ни имената. Просто. От тук нагоре ли? Окей. Оле, за малко да паниш. Зари, къде си? Тук съм. Проверявах видеото колко минутки е станало. Само 12. Нали все пак да не станат около 30 няколко. Първото го отключихме. И сега ще отидем и за другото. Паднах. То ние трябва да слезнем и едно е тук надолу, за да го отключим. Кое ми остана? Мисля, че само това. Това, което е долу ли? Ми остана. Да, мисля, че и аз всичките ги направих, да. Аз не направих всичките. Хамо. Добре, приятели, аз тук да продължа. Ако трябва, пак ще спрем видеото, само аз да мина. Тук. Мале, хора, сгреших пътя, нали? Тук сега трябва да се... Чакай бе, от тук, така ли скачаш? Хора, постоянно се мятам на грешното място, нали? Добре, приятели, сега ще дойдем, само и приятелката ми да го мини и се върне. Така, приятели, минахме го, да. Добре. Оле, това го мразя. Всяко мале, да. Добре, минаме го. Ох, хора, умрях. Заклещих се. Добре. Успях да се оживя пак. Хора, не успявам да оживя никога. Това е много кринч, според мен. Хора, тук никога не оживявам. Пак ваннах човек. И аз съм така. Постоянно падаме. Брат, хора, ние скачаме. И то бутона не иска да скача. Да, понякога става така. Хора, знаете ли какво? Ние да го минем, иначе ще ви забавим бая, сигурно. Да. И ще се върнем. Хайди. Така, приятели, аз го минах, а приятелката ми сега излизаше навънка и затова
Ще продължа следващите паркури без нея. Но каза, че много ви обичам и до вечера може да снимем още едно видео. 100% тогава няма да излезе от играта, защото все пак повече няма да излиза навън. Сега пак има един готвач. Този е по-гаден от всички. Защото трябва... О май гаш. Трябва да вземем... Оле, не. Давам по-бавно. Трябва да вземем ей това. Базуката. Базуката да бягаме. И да го удряме. Толкова бързо умря. Не очаквах. Така, сега да продължаваме. От тук надолу, нали? Оле! Тъно да не падна от тук, защото понякога падаш. Оле. Окей, оживя. Така. Сега от тук навънка вече излизаме, да. От тук нагоре има лазер. Лазер. Добре, оживяхме. Умряхме. Добре, сега пак започваме. Този път няма да умра. Дано да е. Да, не умряхме. От тук ще вземем едно такова. Как да ви го обясня? Нещо като така като го сложите, само че трябва да го сложите хубаво. Така ви улеснява да го минавате. Пак ли? Хора, аз ще го мина и ще се върна. Така, приятели, мина го. Сега това е последното и мисля, че сме готови. Сега ще бием и този робот. Идва. Не идвай. Едната му ръка отиде. И така. И това свърши. Сега минаваме ето от тук. И тръгваме. И от тук вече имаме само да минем един паркур и той е последния. И оттам скачвам на хеликоптера и това е. Така. И следваме тези стрелкички. Така, сега. Тък му започваме и падаме, като с наш късмет и аз не знам.
Добре. Раз да го мина и ще дойда. Така, приятели, минах го. Отне ми много малко време. Когато спрях видеото, тъкмо когато тръгнах, успях. Така, качваме се на хеликоптера. И да, приятели, ето тук е края. И да, приятели, благодаря, че гледахте това видео. Не забравяйте да се абонирате на канала ми и да лайкате това видео. Обичам ви, чао!